Zahvaljujem. Vidite, ospit cena koja se nekom je status i mora dostupno se što da se status i. Ljubav, a možeš da
Господи, се благи и се мостили. Пусти на мен грешника, скръвнословията и безумията на делника. Помоги на всеки да очовечим мислите и делата си. Забързали за никъде, забравяме ближния си и се вкопчваме в битието си. Забравяме доблест, чест, любов и лъмтим за слава и богатство. Празник е днес, всеопрощение цунеш. Ден за усмивки, ден за равносметка. Боже, пази България, Боже! Отгърни сърческата си любов на едните равни планини и реки, гори и равнини, села и градове. Помогни ни да запазим златната си Загора, такава каквато е, и да я разкрасим. Да я запазим от нас самите, от безумията на делата си. Дай всички цели, Господи, мъдрост и обич, да ръководим съдбините си с сърце, но и с разум. И прости ни минали, сегашни и бъдещи грехове. Освети мислите ни, води делата ни към всеобщото добро, дай справедливост на измъчения ни народ. И бъди днес с нас, Господи. Бъди над нас в деня на празника ни. Амин. Поетическа слава, мъгата на поетите.
мой древен и млад град. Идваш от хилядолетията и отиваш в бъдещето, защото си обичан. Ще те градим и ще те пазим, тъй както те градиха и пазиха бащите ни, бащите на бащите ни. Ще се завръщаме в тебе, където и да сме по света. Защото сме заченати в аромата на Лимби, защото тежкият ти чернозем е в мислите ни, защото си наша. И винаги ще бъдеш наша. Честит празник, Стара Загора! Уважаеми общински съветници, уважаеми съграждани, позволете ми с удоволствие и респект да поканя за празнично слово председателя на Общинския съвет, господин Емил Христов. Ваше високо преосвещенство, митрополит Антоний, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин Тодоров, уважаеми господин областен управител, господа народни представители, скъпи съграждани и гости, днес празнично бие камбаните, защото в ден като днешния Стара Загора наистина трябва да празнува. 5 октомври е свещена дата в историята на града, защото тя винаги ще ни напомни за огромната любов и вярата на нашите предци, решили от хаоса на пепелищата да възродят за нов живот своето родно място. Не всеки ден се тръгва от нищото и не всеки ден се славя ново начало. На този ден през 1879 година градът ни преживява знаменателно събитие. Лично генерал-губернаторът на Източна Румения, княз Александър Богорили, присъствието на Търновския митрополит Климен, на областният управител Нестор Марков, на кмета на Стара Загора Стефан Салабаш, на служебни лица и много граждани полага на централния площад основният камък за възстановяването на Стара Загора. Ентусиазмът от свободата е съпътстван с трудната и отговорна мисия на първостроителите на Стара Загора. Изправени пред руините на града, изпълнен с целият ужас на сполетялата ги неописуема трагедия, те успяват да мобилизират трудолюбивите чувства и енергия на осиротелите си чеда за неговото възраждане и съзидание. За създаване на органите на местното и държавното управление, за осигуряване на грижи, за здравеопазването, просветата и църковното дело, за гарантиране живота на хората и реда в града, за възстановяване и развитие на вековните национални традиции. И така, за прилагане в действие на този мой приказ, призовавам Градския съвет да вземе под внимание гореказаното мое повеление и да го приложи в действие съобразно с крайна правосъдност и без никаква пристрастност. И днес тези правдиви слова, изречени от Александър Богорин, изпълнени със сила, държавническа мъдрост и дълговидна благородливост, звучат като заклинание, които трябва да ни воля. И днес, 137 години след това славно заградани време, въпросите пред Общинското управление за развитие на икономиката, просветата и културата, архитектурната среда, хигиенизирането и озеленяването са все така актуални и тяхното своевременно решаване предполага все повече професионализъм, отговорност и държавническо мислене. Такава е съдбата ни като граждани на този древен и красив град. Непрекъснато да проявяваме воля и характер, да бъдем прозорливи и да намираме сили да носим отговорностите си, както това направиха предците ни. Затова нека си пожелаем ползотворна работа за просперитета на нашия град, на тази стара Загора, да изслужи вярно, всеотдайно, безкорисно и честно със сърце и душа, за да става все по-привлекателна и красива, град с модерна визия и европейски облик. Град за хората. Честит празник!
тъй като днешния не се взема тежки решения. За днешния ден вие, уважаеми общински съветници, взехте празнично решение. Позволете ми с огромно удоволствие, съгласно разпорежданията, отредени от наредбата за наградите на общината Стара Загора, за удостояване с различни звания, да съобщя и наградените по повод 5 октомври. С наградата почетен знак се награждават академик Александър Георгиев Петров. За съжаление, академик Петров не е сред нас по съвсем уважителни причини. Почетен знак на Стара Загора ще бъде връчен на професор доктор Христо Николов Чучков. С особено удоволствие съобщавам, че днес сред нас награден с почетен знак на Стара Загора е и големия български артист доктор Нино Ценов Логан. Години по разпределение, давайки си така пред себе си обещание да науча, да приложа всичко, което съм научил в Витис, да омая старозагорската публика и като изтече 3-годишното ми задължително разпределение, да се върна в моя роден край Врачанския и в неговия театър, откъдето започнах преди повече от 60 години своята театрална дейност. От тогава минаха 18 пъти по 3. Уверявам ви с ръка на сърцето. Никога, нито за секунда не съм мислил да се разделя с моя театър, с нашия театър и с прекрасния град Стара Загора. Аз съм свидетел, моля ви седнете, свидетел съм на това как от един малък, но известен в България град Стара Загора стана значим не само в България, но и далече зад нейните предели. Всички, а те са повече от 20-тина екипа управляващи, са направили всеки според възможностите си Стара Загора да върви все напред и все нагоре. Но нека пак с ръка на сърце да ви кажа, че тя
никога не е била толкова красива, толкова уютна, толкова приятна, както е сега. И това не е само мое заключение. От няколко години има някаква статистика, която казва кой град е най-добро място за живеене. Нашата Стара Загора е неизменно в челните места. И това се дължи на един екип, ръководен от един, не мога да го характеризирам във всяко отношение, положителен ръководител, какъвто е господин Живко Тодоров, който в началото, преди в първия си мандат, беше известен с много приятното заключение, че един от най-младите кметове на един от най-големите градове в България. Много скоро той вече е уважаван като един от най-действените, най-ръководители на един град от в България от най-големите, но и като човек, който прави най-много за старозагорци, за гражданите на Стара Загора. Аз се позволявам да го благодаря от мое и от ваше име за това, което е направил и което те първо ще направи в бъдеще. С решение номер 522 от протокол номер 13 от 29 септември 2016 година на основание член 21 от Закона за местното самоуправление и местната администрация във връзка с член 12 от наредбата за наградите и отличията на община Стара Загора Вие, уважаеми дами и господа, Общинският съвет на Стара Загора удостоява с отличието почетен гражданин на Стара Загора, господин Кънчо Николов Матев. Съграждани приятели от Стара Загора. Може би съм доен да се тези глици, защото все пак години са много, но както вече ми ще стана ясно, Стара Загора няма стари хора. Където е млад, всички, които живеят в него, също са толкова млади. Да бъдеш общият гражданин на Стара Загора е голяма чест и голямо признание. Това е града с една необикновена и славна история. Седемте имена, които носи през вековете, са не просто тракийски, римски или турски имена, те били 7 епохи в развитието на нашия град и неговото място в различни човешки цивилизации. Опожарен два пъти, градът възкръсва още по-силен, още по-мъдър, благодарение на самоотвержения труд на своите жители. Големият руски писател Константин Паустовски след посещението в Стара Загора пише в своите мемуари. Това е най-музикалният град, който аз съм посетил през своя живот, а той е посетил немалко градове по целия свят. В нашите учебници по география, които ние учихме, които учиха и нашите деца, беше записано: Стара Загора е значителен, промишлен,
културен и научен център. Спортни дядя, как бих казал, това е спортен град. Днес Стара Загора е едно от най-големите средища на образованието, науката, културата и спорта. За нас, обикновените старозагорци, това е просто нашия град, древен и мъдър, хармоничен и богат. Богат преди всичко не само със своята славна история, но със своите деца, мъже и жени, които живеят и се раждат в него. Ще им се да кажа, че не по-малко софиянци имаме право да кажем «Флуктуактик нергитур». Стара Загора не само не расте и не старее, но той пресъвтява и хубавее със всеки изминал ден. Мисля, че за званието на почетни граждани на Стара Загора са достойни стотици старозагорски граждани. Явно такива са правилата, не всички могат да бъдат достойни. Но смятам, че нашите местни ръководители са подбрали петима именно от тези стотици, които със своят разум и сърце работиха за благоденствието, за славата на нашия град. Позволете ми да благодаря от, разбира се, от своя име, от името на останалите, бих казал, ако мога така да кажа, лауреати на Стара Загора, за високата оценка, която ние получим чрез номинирането за почетни граждани. Но искам да кажа, че има още едно много силно, много почетно звание, което носят много старозагорци. И това е званието Старозагорец. Още веднъж искам да пожелая на всички нас много бъдещи успехи, много нова слава и гаранция, разбира се, за това, за както вече беше казано, това, че нашия град се ръководи, определя се неговата посока в неговото движение напред от млади, способни, дейни, инициативни хора в лицето на кмета и общински съветници, които определят, казах, посоката на нашето движение напред и нагоре. Нека ни е честит 5 октомври и стане една от най-забележителните дати в биографията всички дни от нас, празникът на Стара Загора. Честит празник! Операта на бях твърде близо до една от емблемите на градението. Футболния отбор Белая. От своя име, от всички, от името на всички запалянковци на Белая, ви благодаря за следващото ви решение. Общинският съвет на Стара Загора удостоява със званието почетен гражданин на Стара Загора господин Петко Димитров Петков. Сега съм бил тук. Станал съм заради хората и заради града. Това, което е било мое поприще футбола, мисля, града ми е дал много и аз съм дал. Благодаря ви. Уважаеми
се чест, че днес сред нас е негово високо преосвещенство, управляващия Старозагорската епархия, митрополит Антоний. Моля, ваше високо преосвещенство. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа, ще се съгласим ваше преосвещенство. Много сте направили депутати и всички гости, които са днес в залата, а ви искам преди да дадем думата нашия митрополит. Първо искам да моля от ваше име да го поздравя за тази мисия, която ще изпълнява в Стара Загора, защото всички ние ще разчитаме на него и на вярата да ни помага и да ни води напред в вършенето на нашата работа. И бих искал да поздравя, разбира се, почетните граждани, всички, които са удостоени на днешния ден с различна почет от името на Общинския съвет. И да благодаря, разбира се, на всички общински съветници за това, че тези достойни хора получиха своето място сред почетните граждани на Стара Загора, защото те действително заслужават. И най-вече старозагорци считат, че това са хора, които са надали много за града и които заслужават да бъдат удостоени с този приз. Затова искам още веднъж да ви благодаря и действително се радвам, че мога да работя с вас, защото вие сте хора, които наистина не сте за града да си благодаря. Уважаеми господин областен управител, уважаеми господин градоначалник, уважаеми господин председател на общината, общински съветници, високо благословени, благословени отци, обичани подобни брати и сестри. В деня, когато цяла Стара Загора празнува своят ден, можем да възкликнем с думите на светият псалмопевец и пророк цар Давид, какво да въздам на Господа за всичките му благодеяния към мен. Думи, които изразяват дълбоката вяра, признателността и любовта на човеците към Бога. Празникът на Стара Загора е преди всичко празник на вярата, надеждата и любовта. Вярата на целокупният народ в Бога, надеждата в неговата милост в бъднините и безпределната любов на Бог към нас човеците. Празника на Стара Загора е празник на волята от нищо да съградиш много, от пепелта да запалиш огъня, а именно невещественият огън в сърцата, вярата в Бога. Искам да благопожелая на всички ръководители на този град да се хранят вярата си, любовта към Бога, да ръководят мъдро и най-вече според божествените закони, които са над всички останали закони. И техни предводители да бъдат вярата, надеждата и любовта. Благодаря ви на всички. Благоденствено и мирно е жизнь, живот, мир, здравие, жизнь, спасение, и во всем же благое поспешение. О наш Господи, високо преосвещеннейшему митрополиту нашему Антонию, со священним его клиром, високо преосвещеннейшему митрополиту Галактиону, градоначалнику нашему, благочестивому и православному болгарскому народу, благочестивых и православных христиан, здействующих и молящих,
просто почтенные старейшие награждения. Преди да издигнем националното знаме на площада пред общината, нека се поклоним и положим китка цвете пред паметника на простоителите на Стара Загора, парк 5 октомври. Заповедайте.